Имаш нужда от движение, кауза и вдъхновение? Предизвикай се с кауза на 30 май и подкрепи мисията на Заедно в час за равен достъп до качествено образование за всяко дете. Регистрирай се онлайн, избери спортна категория и измисли своето предизвикателство. Всяка регистрация е дарение за работата на Заедно в час и билет за томбола със страхотни награди. Тренирай, покани приятели и изпълни предизвикателството си където и да се намираш на 30 май в удобно за теб време. Забавлявай се и подкрепи успеха на всички деца в България.